сутрин ставам, осъзнавам колко много съжалявам. Парите свърших, едва завърших, часовника назад върни, няма спомени. Stop. Next exercise. Push-ups, knee on bench. Get in the starting position. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Вече сме в офиса и работим върху разни цветни таблици. И тук доста проблеми се правят. Тъй като от доста време не съм ходил в университета, мисля да използвам навигацията. Вижте, много ще се спишеш там машина. Възикал се, възикал се. Така, просто наблюдение да ви напъсват и въобще да създадете контакт, които ви помогнат един ден. Получи СМС и ти светна кружката. Влизаш в борч да натопиш чушката. Тебниш кучката, дробиш бучката. Кривиш джухата, чупиш тарамбуката. След тежкия работен ден е време да си пусна любимия сериал Двама мъже и половина. Приятел, виждам, че ти харесва таблета, но мисля, че малко прекаляваш вече. Добре, аре, ела да ти го покажа, за какво става на въпрос. Топ.